Ние скоро прокопим. И здравейте хора! Днес ще играем на някаква игра. Пишете долу в коментарите какви игри може да играем. Сега ще играем ето тази игра да ги видим. Каква е. Аз съм я играл преди, но съм забравил. Искам да ги видя просто. И можем да играем всякакви игри, които поискате в Roblox. Която игра поискате можем да играем. Без Грова Гарден, защото тя е тъпа. Но ако искате може да снимаме за нея, ако толкова настоявате. И ето хора. Сега и спалнахме полелото. Стойте само да видим за каска къде има, къде може да се сложи каска. Бакури. Това е слаба сила. Аз съм стейк. Няма откъде да си сложа каска хора. Но почваме да караме. И хора за малко. И здравейте хора, за малко спряхме клипът. Но ето ни завърнахме все пак. Ето. Липчета. Ето. Някакви тричета тука. Това няма как да го скочим. Но вижте какви яки работи тук има. Нов мап всякакъв са направили. И е много готино. Хора за малко. И така хора продължаваме да снимаме клипа. Ето правим 360. Направихме току-що. И вижте сега хора, ще ходим на някъде да караме. Ще намерим някакъв път. Ето тук има някакъв път. Не мога да го скоча, защото мога да се забивам в камъните. Че тази игра малко трудно си играе. Но все пак няма нищо. Ще си спалнеме да караме ето това колело. Много, мамо, това ще мамо е трудно. Ако може колело. Ето. Така хора, почваме да го караме. Ето тук. Вижте какво яко скокче има. Вижте. Дайте. Дала брат. Whip. И ще ето как ги изкарах. Браво. И така. И тази има много яка. И ето хора. Фейко това. Да, това е най-новата сила във волейбол Фейко. И той я взе 22 левел. 22 левел и взе Фейко. Хора, това не знам как стана. Написах му някакви кодове там за фри спинове и му даде Фейко. Шабат, късметлията са. Истина е. Късметлия. То голям. Хора, той е много голям късметлия. Как ще му се падне Фейко, хора? Само гледаме Санджуки, Суки, Фейко и му се пада Фейко, хора. Ма това е много яко. Хора, не знам това как му се падна. Обаче трябва да си много голям късмет, че да вземеш тази сила. Аз имам таймскип хинто, това е на първо място по спайквания. Но сега играем малко тази игра, защото волейбол почти съм я префармил. Обаче няма нищо, все пак дайте да си караме тук. Ето хора, някакви планини тук катерим. Давай! Не, няма да мога. Няма да мога да ги кача.
Хора, няма да мога тази планина да ги кача или каквото и да е това. Просто обръщаме и да си ходим. Газ надолу! Ето хора, ето. Ето хора. Тук сме по някаква планина. И ето. Това бати лудя. Та си много яка. Вече може да ги пускам да си ги правя по-хубаво, гледай. Я да видя. Браво, бе, брат. Да, ще ме е по-лесно да ги правя така. Браво. Хора е по това скокче. Ще го искам панталон. И ето, хора. Ето. Уха, скокче. Уху, това беше много яко скокче. Ето сега ето хора, още едно скокче, още едно. Направихме 180-ка. Бръм. Направихме задно салто горе. Не можах. Беше накосан, хора. Обаче не успях. Така, ето хора. И давай, за малко, хора. Се засилиме пак и ще го качим този път. Да, бе, брат. Влез ми помага. Не мога сега да ти помагам, защото си има ключ. Следващото ключ. Да, брат. Много е заблуждаващо. Виж, много е заблуждаващо. Искам директно, но толкова много е заблуждаващо. Да. И пак не можахме да го качим, хора. Айде, на последната точка. Искам да работя. Хора, газ с 40 км. Динахме това. Така, да. Ето хора. Сега ще ходим. И аз вече съм стейки. Хора, гледайте сега, гледайте. Гледайте сега. Ето аз Пускаме колелото на автопилот. 50 цента. Хора, сега ще лепнем от тази игра и ще отидем в някаква друга. Ето хора. Willy Street Live 2. Това е готино. Това искам да го пробвам, хора. За мен никой не купиха, аз си мълчи, не по-важно. Айде, бъде пикай, ма! Хора, само да попитам как да си спомня. Не може. Уху! Хора. Аз мога да стана бързо. Да, също малко, да излезе. така направих точка.
Хора, аз съм Бразил. Хора, ние сме Бразил. О, Бразил. Бразил. Хора, това Бразил е най-добро. Най-добре Бразил. Та-та-та-та. Още хора по-идет. Провали се. Вижте се на 2 часа. Или искаш да ти дата да отидем. Хора, полицията беше за хора си полицията за тук. Не, хора, ето кантарката. Кантарката. Хора, кантарката. Хора, правим кантара. Не, хора, провалихме. Хора, видяхте ли кантарка, беше готин. Да, хора. Хора. Да. Хора, ще си изкараме друг мотор. Ще си изкараме друг мотор. Въпреки всичко, цената си я пише. А той я искам, хора. И това е моят як мотор. Какво е много ето? Нищо. Цената обърната. Не изкусеното. Хора, ето мотор е много як. Какво е поети? Само, че е много гадно кантари. Не е много яко за кантари, но обаче мотора е много бърз. Ма така си ги взимали. Тогава какво се проблема? Ето върви. Сега тази ти цигария ще свали. Ще бъде 3 лева. Там 37. Ще купи за 6. Хора, ще изкараме друг мотор просто. Добре, ще се возим. Тихо! Возихме си и го паркирахме мотора. Колко кутии цигари ще купиш? С 10 лева. То с Санджу. Ето този мотор, хора. То Санджу. Все това. Той не е много... Хора... А у нас 3, 4. Хора, за малко да падне.
Мале хора! Много е трудно с това. Хора, там е... Не. Прецакахме хора. Иначе много дълго време да задържахме. Там Бразил. Опа, да малко да църкаме мантинелата хора. Хора, след 5 минути ще спирам клипа, за да може да излеза малко да тренирам, да се направя тренировката и ще снимам пак. Много леколица. Просто цигани. Да. Нарочно го направи. Гледайте го това хора, цигани. Но нарочно го направи. Това писалки. Кой направи нарочно? Ето хора. Раз. Раз. Ето хора, още малко след 3 минути хора ще направя тренировката. Клипът ще бъде, нали, както такова 20 минути. Ето сега още не мога да снимам GTA Roleplayer. Ако искате GTA, ще ги снимам след 2-3 месеца ще снимам GTA Roleplay. Иначе мога да снимам за GTA след 2-3 месеца, когато ми достъпят. И ще снимам за GTA хора. Така че очаквайте GTA след 3-4 месеца, 2-3 месеца, нещо такова. След 2-3-4 месеца, нещо такова може. Хора и може да... Може ако искате да снимаме и за... Имаме едни игри, много яки с това. Имам Batman, имам Mortal Kombat, много такива игри имам сега. Хора, ето, още 2 минути ще трябва тренировката и ще снимам след 3-4 часа ново видео. Не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за моя канал, за да получавате още такива готини известия и такива готини видеа, с нещо такива. Не забравяйте. Иначе хора, след 3-4 месеца може да качвам видеа за GTA и за някакви такива игри. Ще имам Forza тогава. А Forza е много яка игра. Както знаете, Forza е една от най-яките игри с коли. Както знаете, Forza е игра с коли. Ако не знаете, след 2-3 месеца ще ви я покажем. Или по-скоро когато ми я купат дек. Но това ще е малко скоро. Няма да е много късно. Ето хора. Още малко и ще ходим. И да спрем тренировката. Тейка е много добре. Добро ли му? Лек. Много е добро, ба.
хора, това беше всичко за този клип. Давай ли ти Не забравяйте да се абонирате и до скоро!